Профилактичните прегледи за остеопороза в община Маглиш са за жени между 50 и 60 години. На първият етап ще могат да се включат 50 жени, на следващите два – още 100. На територията на общината няма общинска болница и добре работещ медицински център. На 27 май, сряда, от 13 до 17 часа, ще проведем една информационна кампания за определяне на личният риск от остеопороза, като ще се извърши и измерване на костна плътност, така наречената остеодензитометрия, като ще бъде измерена костна плътност на петна кост. По случай предстоящия празник на детето, 1 юни, края на учебната година, на 22 май от 16 часа и 30 минути пред сградата на читалището в Мъглиш ще се проведе конкурса «Мини мис и мини мистър», организиран безвъзместно от актрисата Илияна Балиска. Възрастовите групи са две – от 3 до 7 и от 7 до 12 години. За сега желание за участие са заявили между 40 и 50 деца. През септември Общинската структура на ГЕРБ ще подкрепи и провеждането на фестивал на занаятите и традиционните български госби. Подкрепяме и изграждането на мемориал за ополченците от Мъглиш, общо 9 души и паметник на загиналите герои в различните войни в село Шаново.